Легенди разказват, че прочутите минерални извори в Огняново са благословени от самия свети апостол Павел, който прекарал цяла година в района на днешното село сред разквартируваните тук римски легионери. Благотворните лечебни води още тогава са привличали хора по тези земи и са пълнили баните на римския град Никополис ад Нестум, чието внушителни руини се намират съвсем близо до съвременното Огняново. Комплекс Терма Вита, профилакториум Огняново, е подхранен от топли и лековити минерални води, заобиколен от богата и разнообразна растителност, огрян от чистото и топло слънце. Като се стреми да бъде хармонична част от заобикалящата го природа, предлага на своите гости гостоприемство, неповторимо преживяване и пълноценен отдих. Комплексът е сгушен в полите на западните Родопи, в най-ниската част на долината на река Канина. Прекрасната природа и нейната хармония вдъхновяват създаването на интериора. Уникалният дизайн на всяка стая е в съзвучие с един от природните елементи – земя, огън, въздух и вода. Хотелът разполага с модерно оборудвана конферентна зала с капацитет от 120 места, подходящо подредена за вашето бизнес събитие, семинар или прием. Насладете се на прекрасното местоположение на това райско кътче, в което разнообразието и чистотата на природата, заедно с богатството от минерални извори, се съчетават с изкуството на здравословния живот и се превръщат в едно чудесно уелнес преживяване. Водата в комплекса е една от най-топлите в курорт Огняново. Тя изпълва 5 басейна, като 3 от тях работят целогодишно. Изцяло обновените хотелска част, балнеология, спа, ресторант, барове и парк предлагат на своите гости високо качество, оригинален дизайн и стилен уют. Квалифициран и гостоприемен екип се грижи престоят на гостите да бъде специален, незабравим и комфортен. За да отговори на вашата представа за пълноценна почивка или за отлично организирано официално събитие, Терма Вита допълва целебната сила на природата с богат набор от услуги, необходими за пълноценен отдих и почивка. Комплексът разполага с модерно функционално оборудвани помещения за балнеотерапия, физиотерапия, кинезитерапия, рехабилитация и масаж, лекарски кабинет. Специално разработените терапии, здравната профилактика, както и естетическите процедури ще ви помогнат да се освободите от стреса, да енергизирате и подмlaните тялото и духа си. Много са изкушенията за гостите. Храната е екологично чиста, идва направо от собствените градини на комплекса. Прекрасно е виното, създадено в съседната бутикова винарска изба, съградена с много любов и хармония край руините на римския град Никополис ад Нестум. Комплекс Терма Вита, профилакториум Огняново, е своеобразна симбиоза между традиции и модерност и допълва незабравимите преживявания досега с богатствата на земята, топлината на слънцето, пречистващата и щедра растителност, лековитата и животворна вода.